доста години работят заедно. Постигнаха и много големи успехи при девойките. Миналата година Стиляна направи и фурор на световното първенство в София, бронзов медал в многобоя и квота за Олимпийските игри. Imagine a land, it's a faraway place where the caravan camels roam. Come on down, stop on by, hop a carpet and fly to another Arabian night. Arabian nights, like Arabian nights, they seem to excite, take off and take flight to shock and amaze. Arabian nights, a fool on his guard, a magic and sin is more than your destiny lies in your hands. Браво. Наистина. Уникална стили, браво. Страхотно изпълнение за Стиляна, изключително чисто, много прецизно. Направи почти всички трудности, наистина.